Полиция? Да. Искам да обявя сина си за издирване. Ами, не, той от 2 дена не се е връщал в къщи, да, вече минаха 48 часа. Моля ви, много ви моля. Галин се казва. Галин Николов. На 21 май 2009 година родителите на Галин Николов го обявяват за издирване. След няколко месеца тялото е открито заровено в подножието на местността Бакаджика. Убийството е било жестоко. На местопрестъплението са намерили и теслите, с които гробът е бил изкопан. Полицията има главен заподозрян, който не се признава за виновен. На двамата му съучастника правят самопризнание. Какво съм правил? Нищо особено. Ние взяхме Галин. Виж сега, ако искаш да излезеш с цялата работа, ще ми кажеш всичко. Въобще не знам, че така ще се получи. Часът е около 1. 16-годишният Галин Николов върви по улицата, без да подозира, че е наблюдаван 14-годишният Иван Янакиев, ученик от елитна ямболска гимназия, който организира отвличането му с още двамата участници. Галин е закаран на сила в лесопарк Бакаджика. През последните 2 години Иван Янакиев е бил осъждан 4 пъти за нанасене на побой със средни телесни повреди на различни по възраст лица. Давай! Дай ми ключовете за това. Няма да ти ги дам. Ключовете са, за да се откраднат пари от дома на Галин, които се предполага, че семейството му има отскорошна продажба на имот. Иван... Чакай. Иван е виновен. Аз не исках. Иван ме заплаши. Как го заплаши? Момче. Няма да ти ги дам. Заради отказът му, Иван наръгва Галин 3 пъти. В корема, в кръста и в шията. Тримата изкопават плитък гроб. Заряват в него Галин, след което си тръгват. Убията се връща на училище, а единият от съучастниците след 2 дни дори си чества абитюренския бал в Турция. След няколко дни Иван и един от съучастниците му се връщат да изравят трупа. Връзват го за краката с кабел и го влачат, за да го преместят в по-дълбок гроб. Колко време момче? Твоите приятели, които беше при нас преди малко, ми казаха, че точно ти си го убил. Не знам те какво са ви казали, но аз не съм участвал в такова нещо. Ти си убил за момче. Убийство нищо ли е за теб? Имаш 4 присъди преди това. Такива като тебе са неясни. Още си на 18. Добре, ще напишем. Ще напишем, дай. Какво да пишем? Всичко? Истина. Това ето казах. Не, истина. Това е истината. Добре, пиши истината тогава. Срещу Иван Янакиев е повдигнато обвинение за предумишлено убийство, което той не признава. Съучастниците му обаче направили самопризнание. Ако не го бяхме разкрили, щяха да станат още убийства. Това са категоричните думи на директорът на МВР град Ямбол, комисар Драгнев.
Mm-hmm.